Днешният клип започва на знака на Бояна. Какво е това, бе? Ориндж Каунти ли е, бе? Квартала на богатите ли е, бе? Леле! Не! Всеки, който е пребивавал на такива места, като Бояна, Драгалевци и така нататък, знаят, че това също са... не са кварталите на богатите, са кварталите на страшни селени. Това го казвам като човек, който е пребивавал тук цял живот. Бати папа, че има. Не всички, разбира се, но някои са. Днес ще правим първото нощно каране за 2026, първото каране над закона. Каква полиция? Не съм чувал за полиция. Кой е това, господин полицай? Не знам, но не го познавам, не ме интересува. Защо? Защото съм над закона с Кокиринджи 2 мастър. Не знам какво трябваше да означава. И също знам, просто че абсолютно не ме интересува. Имам, днеска трябва да стигна от Бояна до вилна зона килиите. Така че баш за затвора отивам. Така че ако има полиция, ще отида в килиите, в други. Няма да е вилна зона килиите, ще бъде просто килиите. Тук няма път, какво се случва? Ще се гръмнем, Та или отиваме в вилна зона килиите, или отиваме в килия. Единична килия. За мен и кокирина ми, за сключени. Да отворим Waze, да видим дали има куки напред, защото искам да мина през по-интересен маршрут. Дева, мършите са тук горе. Знаеш какво не ме интересува? Имаме straight to the G's. Аре по-бързо карайте ги тия бокуци. Значи искам да мина през малко по-интересен маршрут. Тоест ще минем през истинския квартал на богатите. Не тук долу. При мърлювците. Включително аз съм част от тези мърлювци. А ще минем през истинската скъпа част. През нощта да си помислят, че има нещо нелегално. За да минем оттам, трябва да се доближим. Там свети. Патруляжа свети. Но не ме интересува. Трябва да вземем интересния маршрут. Плюс това е по-безопасен от алтернативния маршрут. Гледай са. Оп. Включихме их бигача, куките си казват, браво, това момче е добре. Това момче е добре, бам се, разбира се, че не съм добре. Нека да видим какво става тук. Леле, какви сте палати, какво се случва? С 50 през палатите. Никога нямаме фанет, господин полицай. 50 с палатите, ама то тук, понеже има чичко паричко, все си купили улици и са затворени и не мога мираш на някои места. Това е доста мистериозно, някоя барета ще дойде, ще ме събере. Защо си тук по тези улици, господин Чон? 100 кокирин искаш да ограбиш някой? Кой политик ли живее тук? Такива, някакви важни клечки само. Важни клечки, аз с кокирина съм... Вие не знаете ли кой съм аз? Аз съм господин Зерга. Зерга Кокирин направи нелегално нощно каране. Аз нали уж да ви покажа от тук колко е интересен път, ама аз май се движа малко бързичко. Ето тук сигурно си има в тази кабинка някой Murder Killer Boys, брат. Murder Boys са там. Има добра гледка, бе, да го ева. Да го ева тук в квартала на богатите. Ориндж Каунти. Топ, павета. Дай натам, я го е знака. Това улицата там мислиш е купена, мислиш някаква кола седи тайно. Тайно. А това е просто края. Мисля, че натам няма нищо, не знам, да съм сигурен. Спускам се тук надолу. Какво стане? Пак мамам от тия павета, мога да не го оцеля това отиване до килиите. Мирише на война, няма да лъжа. Друго си имаш private улица, бе. Аз си нямам private улица. Нямам си private улица, ама имам кокири. Бат, това е дупка. Мочи се! Тук нямаше да спра. Добре, сега тук трябва да сме леко потайни. Ето тук ще спра. Аз всъщност идвам само да видя тук как е обстановката. Бам се. Тръгвам се то. Бързо при да дойде другата кола за мен. Такси! Аре господинче, давай, по улицата сме. Illegal! Спяш полицай? То осветява ли ми пътя?
Или аз му заслепявам стоповете. Що е толкова мокро, бе, да гоева. Квартал на богатите и нямат канализация. Какво е това? Как може такова нещо? В момента съм... Така чувствам се забележим с тия лампи на тази тортинетка, което е плюс, нали, вечерта. Хубаво да си забележим, ама... Хубаво е да си забележим, ама... Опа! Щях да забележа пода с лице. Айде, курво Пежо, ела тука! Да, но също така и асфалт е отвратителен тук, така че няма да се напъвам повече. Само да не дойде някоя кука от нищото. Всичко е това, брат. Всичко го правиме само заради едно нещо, да се напъкна полицията. Нощно каране. Малко съм хиперактивен тази вечер, съжалявам. Дами и господа, разбира се. Само господа сте и господа... Силно казано, нали, no offense, разбира се. Пичове, no offense. Същества. Господа, не е задължително. Същества най-вероятно. Значи това пижо, ако не ме бавеше, бра. Ще ги изям всичките тук. Това Пежо е с френски номер. Какво е това? Как така Пежо с френски номер? Че я си завия тук. Мигача. Леле, какво копеле? Леле с мигача да вива. Леле. Стига толкова по главните пътища. Бре, малко пак през по-съмнителните странични улици. Абе, това да не мога свърши тока само. Няма му свърши, дай газ да видим какво ще стане. Леле, бата. Вечерно време се усеща много по-бързо всичко. Просто защото не мога, така малко ми се губят нещата в движение. Че малко тъмничко. Леле, пътища. Ало, кой път? Път има ли тук? Не, разбира се, нямаме канализация. Бат, за какво трябва всичко да тече тук някъде? Не мога ли просто да не течат някакви неща? Да гоева, бе, бате. Не мога ли просто да не течат всеки неща от всекъде, бе? Аре, нощно батъка, бре! О, спяш полицайко! Ай, бате, друго си е да рискуваш всичко. Ай, за копеле го познавам! Fuck you! Тъпи БМВ-та, брат, не мога ме фанат. Не мога ме фанат, о, шит! И по-бързо! То ще ме блъсне, копеле! Гледай какво се случва, гледай какво се случва. Какво го наказах този това БМВ? Бълък? Бълъци с БМВ-та, няма какво говорим, брат, няма какво говорим. Лесна работа. Лесна работа, леле, и нема го! Леле, как се напъва това БМВ? То да не се ядоса, бе. Нема едно кечно, бате, урва дупки. О, леле, краката ми! Леле, кобеле! Добре, бе, добре, бе! Бас, избори се! Бати, копелето е G2 Master, бате. Аре, стига, бе, бати. Кой е това паркиране? Too slow, baby! Too slow, baby! Как ти изпържоли гората, пешо да ръко. Не, това е скандал.